Добре дошли в моя свят на персонализирани подаръци, където уникалните моменти стават вечни спомени. Със сърце и страст създавам бебешки одеяла, които не само топлят, но и ще останат спомен за винаги. Тези одеяла не са просто текстил, те са живи дневници на вашия ден с бебето. Напечатани с мои авторски дизайни. Има множество варианти за всеки вкус. За момченца, за момиченца, както и с ваша идея също ще направя нещо уникално и неповторимо. А идеята не е просто да топлим, а да създадем спомени, които ще държат цяла вечност. На това одеяло може да запечатаме вълнуващи моменти от всеки месец от развитието на бебето, като запечатаме промените и радостите на растящото детенце. Много пухкаво, меко, плюшено одеяло. Вие избирате дизайна, аз го правя реалност. Запазете датата на раждането, часа, дължината, името на бебето, всичко, което прави това одеяло уникално и вашият спомен неповторим. И най-хубавото нещо, всичко ще е готово за 2 до 5 дни. Нека този подарък бъде повод за усмивки и обич. Покажете любовта си към близките с уникални и персонализирани подаръци. Очаквам с нетърпение да ви помогна да създадете едно особено и неповторимо одеяло за вашето малко съкровище. Благодаря ви за вниманието.